Здравейте и добре дошли в Vlogmas ден 24! Лео се катери. Той знае, че не трябва да се катери тук. И сега ще слезе набързо. Хайде слизай, господин, слизай. Точно така. Хора, 24 декември е днес. Бъдни вечер. Често ви кажа, аз им чуш, че обичам бъдни вечер толкова колкото обичам и Коледа 25 сутринта. Като отваряме подаръците, просто бъдни вечер, като седнем да вечеряме всички заедно, просто ми е едно от най-любимите неща. Настанявам се ето тук сега до елхата, защото искам да ви покажа някои ранни подаръци, пратки, които пристигнаха днес сутринта. Минах сутринта през закон, за да ги взема набързо. Не съм снимала, защото беше нещо ужасно. Като ви кажа, че имаше сигурно едно 10 човека да чакам. Принципно в еконта, в който аз си ходя, почти никога не чакам и затова ми беше, о боже мой, но нормално 24-ти. Аз като видях между другото какво се случи по магазините, хора, разбирате ли, че нямаше едно място за паркиране. На главната бяха паркирали, всички места за паркиране бяха взети, просто беше една лудница, всички наварини, всички по магазините, всички на пазар. Много се радвам, че реално направихме ние големият пазар преди няколко дни и главните неща сме си ги взели. Друго нещо, което много ми харесва е, че слънцето грее, както виждате тук даже се отразява, толкова е топло днес в Благоевград, направо е красота, слънцето грее от рано сутринта. Въпреки че не бих отказала да имаше и сняг, щеше още по-коледно и красиво, но няма значение, не може да контролираме времето. Сега искам първо да започнем с две подаръчета, които им чуш, че са ми най-любимите. От една страничка в Instagram, след тук ще изпиша или долу ще ви оставя линк в описанието. И там си избрах две неща. Едното е мини календарче за 2021 и вие си изпращате сами 12 снимки, както виждате януари. Тук е Бейли. На февруари сме аз, сестра ми, мама и тате. После сме аз и Сани. След това април сме аз и тате. Тук Филтри го карах да използва с мен и той съгласи. Май месец съм мама и тате. Юни месец отново съм мама и тате. Юли месец сме аз и тате. Тук между другото съм много смешна. Изглеждам ужасно. Това е точно... Чакай, малко ме срама, ама това е точно когато се върнах от Америка и бях качила сигурно 10 кг отгоре. Най-странното беше, че аз дори в Америка не се хранех. Буквално хапвах по 1-2 пъти на ден, малко картофки, малко не знам си какво и се върнах ужасно огромна. А тук в България си ям каквото си искам и всичко е красиво. Просто храната в Америка е отвратително. Ако някой от вас планира да ходи там, да знаете, че има огромна вероятност да качите, тъй като аз качих адски много. Но имаше и хора, които свалиха пък там. Не знам. Аз заради това много не харесах Америка. Не само заради това всъщност. Имаше доста причини да не ми хареса. Но да, юли сме тук аз и тате. Това ми е на рождения ден. Тук е Лео. Август, вижте колко ми е сладък и красив. Ало. Тук септември сме аз, мама, тате и Сани. Тук сме на шипка, между другото. Да. Ето тук аз и Блеки. Така, ето така сме застанали. Това ми е една от най-сладките снимки в на света на мен и на Блеки. Това е октомври. Тук имам рожден ден, вие знаете. Ето тук ноември. Аз, мама, тате, Сани. Тук сме на дяволското гърло. И декември ми е просто най-любимата. И това сме аз, мама, тате и Сани пред коледната елха. Това е от 2019. И на последната страничка... Чакайте една секунда. На последната страничка може да напишете нещо по ваш избор. Аз написах: обичам ви повече от всичко на този свят. И това календарче ще стои най-вероятно в кухнята. И другото подаръче от същата страничка, както виждате отпред, пише Весела Коледа, е мини албумче с 13 снимки. Ето тук пише Весела Коледа, а отзад пише с много любов от Кари. Чакайте да го доближим малко. Ето го. И също така вие тук може да си изберете какво да пише. Чакайте. Ето, отваряте и пише весели празници отново една от колените снимки и вече тук още има много други снимки, които избарах. Има някои, които се повтарят, защото просто ги изпратих по-набързо и тук накрая е Сани като по-малка. Просто са прекрасни и мисля, че всеки би оценил подобен подарък. Ще ви покажа какво получих от Микса. Има един продукт, който е техният възстановяващ и дълбоко хидратиращ серум. В него имате витамин B3 и също така хиалуронова киселина. Като го пробвам, ще ви споделя и мнение. Следващите подаръци са от Garnier и първо ще покажа какво има ето тук. Маска за лице
и маска за коса. Ето така изглежда. Те и двете са тези с динята слоя. Тази маска за коса ще ми е просто перфектна, защото моята коса е малко по-тъничка, а тази е точно за fine hair. И ето тази маска е с хиалуронова киселина и също така и стягаща. Продължаваме напред с два измивни гела. Единият е глинен измивен гел Pure Active 3-1, а този е Pure Active отново 3-1, само че с активен въглен. И двата са за проблемна кожа. Нямам търпение да ги пробвам между другото. Единият ми се даде, че ще дам на сестра ми, а другия ще си остане за мен. Имаме и една почистваща маска, която отново е за проблемна кожа. Тя е Sheet маска. И ето този сапун, който става и за лице, и за тяло. Изглежда по този начин. Отново е за акне и несъвършенство по тялото и кожата на лицето. И стигнахме до последната пратка. Мале, не мога да дина. Мале. Ох, тя е доста голяма и доста тежка. Ето това е последната пратка. И сега ще покажа и какво има вътре в нея. Ето така се отваря пратката и както виждате вътре има 5 продукта. Една четка за коса, имаме шампуан от SOS Repair на Garnier. Също така имаме балсам, който прави косата по-мека и по-лесна за разресване. Трета стъпка е грижа без отмиване и четвърта е серум, който подсилва косата и възстановява. Сега ще ви ги доближа, за да ги видите малко по-добре. Ето така изглеждат. И много благодаря на Garnier за страхотните подаръци. Сега разхвърлях, ще подредя малко и ще се видим след малко. Блеки! Лео, защо тичаш? Мале хора, видях Трио как се изстреля, защото смисля, че ще ги храня. Аз ще ги нахраня, да му първо искам да ви ги покажа. Лео, блеки! Погледни хора, да те видят колко си красив. Лео! Оле, боже, красотичка му. Хора, виждате ли как му се оправиха пак очичките вече? Вече е във възстановителен период, доста добре. Започва пак да изглежда. Третия клепач му се е поуправил. Лео! Блеки! Виж си хубавите очички, леле боже! Да ви двамата сте най-добрите, да ви давате само целувки на хората, да ви видят колко сте красиви. Сега ще им дам от храната на Шеба, тези такива мини паучове. Вижте как изглеждат и ще им сложа в купичките да си похапнат, защото с мама след малко се захващаме да чистим. Ще поизчистим тук по дома, защото всичко е в косми от котките, навсякъде по земята. Малко ще зачистим, ще поподредим. Много подсещам за хората с котки, които гледат канал ми. Имам един страхотен, огромен giveaway с Шеба. Две от вас ще могат да спечелят две огромни кошници, пълни с продукти от тях за вашите красиви котенца. Така че ако искате, отидете в инстаграма ми и се включвайте. Сега им го подготвям. Лео не ме остави да дишам, защото ядски нахалени няма търпение. Ето тези ще им сложа. Двете са с телешко. Ти ми значи за тях. Държа като имам шигдан на други котки. Леле мале, Лео е най-непослушен. Блек е много по-послушен. Ето, готово е. Добре. А допреди малко са яли, разбирате ли? Мале. Честно да ви кажа, това е най-любимият коледен подарък. Храната и лакомствата ги уважават най-много. Браво и на двамата. Браво. Добродушковци. Казва се, че ще имаме време да гледаме едно филмче набързо и тук до мен са Лео Блек. Искам сега да ви покажа. Ще ви обърна камерата. Те не ме оставят и секунда сама. Ето тази свещ. Просто съм влюбена. В момента цялата ми стая мирише на бисквитки. Все едно съм готвила домашни бисквитки в стаята ми. Просто е прекрасна. Сърцето ми. Я обичам. Видите и свеща по-отблизо. Frosty Gingerbread. Просто е... една от най-великите. Знам, че го казвам за всяка една свещ почти на Yankee Candle, но бих казала, че тази е една от най-коледните в целият свят. Ето го Лео. Ехо, ще се обърнеш ли? Ето го и Блеки. Той се къпе и се гушка на мекото одеялце. Лео, искам да се обърна. А така, обърни се. Ето го, дават целувки. А, това е мое любимото. Сега ще дойде да се сгуши в мен. Точно така. Ето така се прави. Оле боже, как да не обичам тези прекрасни същества толкова много, ми кажете. Как да не купувам подаръци? Те толкова много ме обичат и аз толкова много ги обичам. Не може просто да няма подаръчета за тях, разбирате ли ме? Вижте му сладкото носленце и очички, как се сгуши сам. Той направо си ме гушна, вижте го. Мале колко е дебело. Много го обичам.
разбрах си и ще гледаме Deck the Halls. Този филм, между другото, ми е много коледен и го обичам много. Аз ви казах във видеото с... Оп, за коледни видеа, че много го харесвам. И вече доста от другите коледни видеа, пък аз от другите коледни филми съм изгледала. И точно за това остана време и за него. А за утре, за Коледа, за 25 и за 26 остава да гледам сам вкъщи. Jack Frost, който ви казах 100 пъти, че ми е адски любим. И мисля също така да гледаме Elf. Тези така 3-4, защото сам вкъщи двете части. Тези 4 ще гледат за 25 и 26 за Коледа. А сега ще гледаме Deck the Halls и ще си хапваме мандаринки. Филма беше страхотен, даде ми супер коледно чувство, а сега е време. Виждате ли Блеки си спинг там? А Лева малко по-натам, не може да го видите. Тъй като след малко отиваме към баба да й помогнем и вече да започваме с бъдни вечер истински. Преди да отидем е време да сложа всички подаръци по телхата и също така да запалим всички светлинки и по прозорците, за да се виждат и да блещукат. Защото сега трябва да светят най-много. 24, 25 и 26. И 27 даже. Така че, хайде. Лампичките светят, но елхичката не. И вече и тя блещука. Хора, вижте, защото днес и утре е последния ден, в който ще видим защо. Защото 26, 27, 28 дори да си стои елхата, аз не знам дали ще снимам тези дни, така че... Че днес и утре е момента да я видим за последно. До другата година, разбира се, не. Не мога да повярвам, че Коледа дойде толкова бързо и че влогма свърши толкова бързо. Ето ги. Още не е супер тъмно и затова не се виждат, но... Време е и... Лео, разбира се, дава ви замах с опашка. Време е и за подаръците, които опаковахме заедно. Сега ще наредя и тях. Какво слагаш сега? Сега ще сложа баница. Прас. Всичко е домашно, всичко е правено от баба. Знам, бабо. И баклавата. Нямам търпение, изглежда много вкусна и много сочна. Винаги баклавата на баба е мега вкусна, между другото. Следва хап... и тиква. Тиква на хапчици. Да. Хора, обещах да ви покажа на баба сърмите. Баба, какво ще кажеш за твоите сърми? За мен са добре, па за кой не са добре? Да си прави сметка. Сърмите са перфектни, хора. Вижте, те са огромни, вземат цялата чиния. Аз ви казах, че тези, които са по магазините, са някакви хапки или другите хора, какви малки сърми правят. Баба изобщо не си играе. Ето тук вижте какво случва. Просто няма търпение, мирише перфектно. Малко мирише. Сани, yeah. Сани, виж сърмите. На всяки. Те са огромни. Сани, готова ли си? За. За храна. Да. Паричката се падна в мен и така завършваме влога, защото сега ще похапнем и да се видим и така. Хора, в днешният влогмас една от вас ще спечели тези 5 продукта. Имаме рушна Sephora, мини спирала на Anastasia Beverly Hills, мигли от Looms, червило на Revlon и също така на кокос Olis.
скраб за тяло. И правилата ги знаете, да сте абонирани за канала ми тук в YouTube, да ме следвате в Instagram Карина А. Илиева и също така да коментирате това видео. И ще се видим и утре. Чао от мен!